Дай кепа, брат, дай кепа, голяма е. Вие сте с канала Twitch Fishing, аз съм Михаил Петров и сега отиваме на едно много приказно място да търсиме щуки. Снощи направихме сауна, парна баня и сме като нови след риболова и след дългия път. Е, така се прави риболов. Не снимахме нарочно в спатула, защото жените няма ни пуснат никога повече. Сега отиваме да търсим наистина невероятно приказно място. Сякаш от него излизат гномите и троловете от приказките. Наистина уникално място. Надявам се да успеем да хванем риба. Там почти никой не ходи за риба. Малко се знае, трудно достъпно е и не пускат всеки. Останете с нас да видите най-интересното място, на което сме ловили риби до сега. Отиваме да ги компартисваме. Ето го Иво. Цигарка, кафенце и се изстрелва. Надолу, по цялата река си има. Да. И си има големи, нали? Сега ще подържа на стил. Пичове, гюбека се оказа много вкусно ядене. Ето Иво може да потвърди. Чудесен. Топ е. Ако намерите гюбек, вземете си, вземете си. Пристигнахме в мега приказната местност, хора. Имота е частен, принципно не разрешават риболова, но ние се чухме с тях по телефона и ни разрешиха да ловим повед само гостите на комплекса. Наистина това място е наистина уникално, нямам търпение да го видя и да ви го покажа съответно и на вас. Така че не изпускайте нито секунда от това видео. Намираме се близо до границата в Гърция, пропътувахме доста път, сега да видим какво има в тези гълчета, които са обезпокоявани и охранявани съответно. Иха! Ето го и първия гьол. Изглежда мега штукарията, хора. Много яко. Уникално, хора. Виждате Штукарски остров по средата с дървото. Ето го моста, е там. Е, там живеят всички баби штуки, хора. Топ спот. Давай да тествам. Тук изглежда уникално за нашата история. Хванах риба. Ей, бебче, донесе ми късмет. Дай кепа, брат, дай кепа, голяма е. Дай кепа, бе, брато. Хюч, помогай. Само да видиш как си направи обратно, ще избяга. Направи обратно. Само я видях как си извъртя. Да бе, сега фанах първата штука. Докато си говорих с това. Брат, видях как излиза по това. Айде да видим. Чуки тя по-стезе. Защото ти ги кишето е тук, е тук. Само я видях отдолу как се стрелка, разбираш. Оплете му. Много. Ама е хубав. Хубав. Е, паси му пайка. Днеска тия ден. Отрепай. Още не съм починал. Глед как се фана на крайчица. Уха. Супер. Малко риба. Гайгантишен пайкен. Чудесно е. Брат, аз само я видях как се изстреля от под това и не мога да фана блесната. Етакия да са ни малките. Етакия са ни малките, да. Супер, супер върто. Унико, нямаме щъкни. Първата риба, хора. Много яка штука, видях я буквално как изригна отдолу под блесната, забавих и малко и след това тя не летя, изобщо не ме видя. Наистина уникално с първите 10 хвърляния, а още не сме тръгнали по ръкавите. Мястото е адски красиво и адски приказно. Надявам се и друг път да може да дойдем тук при приказните штуки. Уникално място.
с уникална риба. Продължаваме да видим дали има още по-големи звери. Ай, сега връщаме рибата обратно. Ударете бутона, абонирай се. А ако сте се абонирали, ударете лайка за тази штука, да ни донесете късмет. Почваме. Сега ще ги потърсим навсякъде штуките. Имахме късмет да гръмнем една още на първото място. Те хора, попаднахме на райско кътче тук, където живеят гномите. Продължаваме да се разхождаме в комплекса. Има уникални островчета. Може би другия път ще вземем лодка. Вижте колко яко е направена беседката. А че то се получава тук някакъв полуостров. Май не е от тук. Вижте камината, хора. Вижте камината. Тук е точно се едно е в някаква приказка. А това е като закачалка. Уникално. Верандата, тук си пиете кафенцето. Красота. В момента, хора, се намираме на най-якото платено на света. Уникално е природа, чист въздух, езера, диви штуки. Наистина най-красивото и най-якото място, на което съм бил до момента за штука, е това тук. То се намира в частен имот в селище Омая. Принципно само гостите могат да ловят. За нас направиха компромис, казахме им, че ще снимаме видео и така нататък, и ни допуснаха да ловим, въпреки че не сме гости на яките къщички, които ще ви покажа след малко. Сега ще ви покажа какво съм приготвил за штука. Преди съм забравил един съвет, хора. Това, което се случи като дойдохме още към 10:30, е, когато правите проводка, примерно хвърлили сте на 20-30 метра, въртите проводката и примерно на 15-20 метър нямате нищо, не навивайте последните метри бързо, за да метнете пак. Еми си направете проводката до края, ако е възможно до краката ви, защото често пъти хищниците, независимо дали щука, независимо дали пастърва, това, което правят те, следят плячката до самия бряг, там тя е притисната и тогава я атакуват, както се случи и в момента. Ако бях извадил 5 метра по-рано или 2 метра по-рано, дори нямаше да разбера, че има риба там, хора. А в случая аз я видях, тя беше буквално пред краката ми, излезна отдолу, не оцели при мамката, завъртях ръката, направих още 2-3 прича и тя тогава удари. Даже можеше и да не разбера, че има штука, ако не я бях видял и ако не си бях направил проводката до край. Така че независимо дали сте за пастърва, дали сте за штука, винаги си правете проводките до край, пичо. Задуха вятър, който ще ни възпрепятства. Продължаваме търсенето на штуки. Въпреки че тук езерото е платено, то не е зарибяно и не гъмжи от штука. Трябва да сбая търсене, водоема е доста голям. Ще се постараем да извадим още някой. Сега ще ви покажа за една минутка какво съм взел за днешния излет и с какво съм се въоръжил. Въдицата ми е новата штукарка Scout Nord Stream. За съжаление и при руснаците я няма. Няма как да я доставя тази въдица. Наистина уникална пръчка за штука. И днес се доказа за пореден път. Избори тази штука около 60 см без никакви проблеми. А това е малката акция и пръчлето е безтегловно. Много добро такъм, че все повече почва да ми харесва. Сега ще видим при мамките. Тук съм приготвил големите байтове за големи штуки. Огромни силикони на Savage Gear, огромни силикони на Fish. Тук има още по-малки силикони. Общо взето съм взел силикони от 9 до 20 плюс сантиметра. За всякакви риби. Spinner bait на Savage Gear. Това е много интересно за плиткажи на салмо. Много интересна примамка. Новия канибал. Виждате новия сравнение. Чайте, това ще ви го покажа. Новия канибал в сравнение с стария канибал. Вижте каква е разликата. Новия канибал изглежда брутално. Така, това е от силиконите. Общо взето това е големината. Имам и прасе, което също е доста добра примамка и сега смятам да използвам, че не го бях видял. Тук съм си взел малко шума за спомен. Тук имам мишки, блесни, мепциклоп, спонтон, разни други полски. Освен мишките, освен блесните съм взел издължени с широка форма, клатушки тип iPhone и воблери. Воблери на джакал, тук още на Savage Gear силиконите, по-големи канибали. Пойнтърчета за капризни штуки, за дребни рибки, 65-ички. Слънчаци, ривъртуси и примамка. Общо взето съм взел от всичко, от всички видове. Клатушки, въртележките на Gelage Gear. Клатушките на iPhone, малко слайдърчета, гупито на Strike Pro,
Това също е много приятен джърк на Strike Pro. Общо взето съм взел от всичко по малко, така че да не ми тежи, защото ако взема цялото щукарско оборудване, направо ще си изкрива гръбнак. Взел съм от всичко по едно-две, да видим кое ще даде резултат. Интересното при въдицата, че пише 5.18, но всъщност това, което казва дизайнера на тази въдица, тя е с най-високо качество японски Mitsubishi карбон. И всъщност това, което виждате 5.18, е не колко може да мята, че може да мята от 5 до 18 грама, а е примамки, които може да туичва. Може да туичва този 13 см воблер на Rearrange, както и този Max Squat 115. Това са воблерите, които може да туичва. Т.е. 18 грама воблер, тази въдица може да го туичне. Без проблем мятам и тези големите примамки, които са по 30 грама. Така че си е топ штукарка, универсалка. Надявам се скоро да мога да ги внеса и да може да си вземете и вие, ако имате интерес от високия клас штукарски въдици. Надявам се скоро да премине това нещо с ковида и доставките да се нормализират, за да мога да ви доставя тази въдица и на вас. Намираме се в уникална гориста местност. Надявам се да имаме някакви успехи. Дали ще успеем? Дали ще успеем? Фак. Пребих се на куче и паднах в ини капинаци. Шет! Сега слизаме до една от къщите. Да видим за какво става въпрос. Къщата черупка. И после продължаваме с риболов. Сега ще отидем, би трябва да има още един гел. Тук има рекичка, може би тази рекичка да има геловете. Наистина мястото е адски приказно. Има нещо като сателитна антена. Ето и в къщичката. Наистина много красиво. Перфектната скаричка. Дървен със всичко. Кът за Бад Васко, Борното да лаят. Много красиво място. Ето и как са къщичките в гората. Буталия, следващия път ще давам тук в къщичките. Навъртяхме 10 км тук. Това е комина на ресторанта, хора. Давай, тук излезе добре. Е, тия капинаци не мога да нямаш тук. Вижте какви огромни гъби. Гъбаците. Сме да търсиме другия гьол. На този беше доста трудно. А, ето и къщата. Вижте още една къща. Уникална в гората. Много красиво. Една штука хванахме сега. Верно? Да. А вие сте оседнали тук или защото знам, че в принцип не дават така се плаща? Не дават, да. Говорихме с тях и им казахме, че ще снимаме за един YouTube канал и ни разреши. Да. А то нямаше места за да отседне. Значи верно си не дава. Тук е уникално, брат. Той басейн се едно е замръзнал. Тук е голяма красота, брат. Я държа. Я фани да снимам, защото тук е баш лудница. На плиткото. Добре. Тук се оказа доста ветровито, сменяме другия геохора, отиваме, връщаме се на първия, който бях. Сега отново дойдохме на мястото, което стартирахме, дето ни удари штуката, удари е тук точно в краката, отдолу под това. Може би и от дървото е изкочила, нямам представа, сега ще се пробвам да хванем още някоя. Отиваме в плиткажа и след това става време да си тръгваме. Ковнахме я. Дребна штучка, първо удари, след това не можах да я засека. Ето и откачи. И се откачи и си още тук. Бебоче. По-добре, че се откачи вътре. Тутрех блесната буквално по дъното. Ето на какво удари, на Мепс Циклопс.
и удари на клатушка, която тътрих по дъното буквално. Първи удар и вече на втория удар я засекох. Първият удар въобще не е захапал, защото е много дребна, но беше ясно, че беше удар и се отчет. Значи са тук в дълбокото, не са в плиткото, сега ще продължим да упорства. Мятате, оставяте я потъне, 2-3 оборота, без да туичвате, пак цопва клатушката. Пак цопва клатушката и така общо взето се получава е това движение. Туп ляга на дъното, дига се от дъното, туп, нещо подобно като на джиг. Но върши работа доста добре и с клатушки. Иво закачи риба, сега ще видим за каква риба става, просто щука ли е или е нещо друго. Какво хвана, бе? Каракуда? Едно дребно щукле. Явно по обяд са се разтаковали бейби пайки си муто. Дребен. А, с тоя магмум аз ги убивах на времето, брат. А той гази на дълбоко. Много, да. Аз за това го сложих. Да, той гази много дълбоко. Направо я много... да спра. Е, супер, супер. Обаче виж верно какво бейби пълки си му. Ей, такава ми гонеше на геле блесната. Същата. Да, и ми я биеше, блъскаше. Стига, бе. Да, бе, два пъти. Ей, това е за аквариума. Мога да го вземем. Ще оцелее. Па имаме всичко да го оцелем. 2000 евро. Набавна проводка по дъно. Набавна проводка по дъно. Релакс, природа. Чувате птичките. Риболова е към своя край. Защото стана обяд, слънцето напече отгоре. По някой път и в обедните часове съм хващал и то доста големи, но този път има някакъв проблем явно. Щуките все още или си сменят забите, или все още не са хвърлили хайвера тука. Ако това видео стигне 2000 лайка, ще дойдем пак тука и ще посетим мястото. Този път ще влезем с лодка и ще обиколим всичките тези острови, които ги виждате, да търсим гигантски щуки. Ето тези острови тук. Тези ще ги обиколим с лодка. Ударете по един палец нагоре, отделете една секунда да го направите. И след месец-два пак ще дойдем тук. Надявам се да ни пуснат, да половим на това приказно място. При тези щуки със сигурност има и някакви крокодили и монстъри, но просто не има сега момента, не има сега сезона. Със сигурност има някакви гигантски риби тука. Водата още е много ледена и рибата, която хванах, беше ледена. Ако се интересувате от примамките и въдиците, с които ловим, може да ги видите на сайта twitchfishing.com. Това е един от начините да подкрепите този канал да се развива напред и нагоре, като поръчвате в twitchfishing.com вашите такъми. Без значение дали са само кукички или нещо, всяка поръчка е от значение. Айде, чао и до скоро!